Ако някога си се чудил как точно мина един работен ден на полевъден работник в биоградина, сега е момента да разбереш. Започваме с чесъна. Чесъна ще го съдим пред цвеклото, обаче първо трябва да го олюшпим. Ето, готово е това нещо, много бързо се случва. След като избърсваме си, изчистваме си, носим и започваме да съдим чесъна при цвеклото. Съдим чесъна при червеното цвекло, за да го предпазим от вредители и от болести. Тая котка винаги ми се върти в краката и не мога да я трая, обаче продължаваме с чесъна, докато го насъдим. Така горе-долу между цвекленцата е супер, докато свърши цялата кофа с чесън. След това естествено нещо непредвидено се случва и трябва да погледна чешмичката в офиса, която и е малко налягана. Пробвам гениалната идея да отвия тая джаджа от чешмата, обаче естествено не се получава точно както искам и то се изкривява. Отвътре излизат 4 такива решетчици, които бяха запушени, изкарвам ги всичките и се опитвам отново да го штракна. Имаше още нещо, дето вътре иска да го изкарам, но не се получи, но налягането се оправи. Връщам решетчиците, отново всичките, налягането е хубаво и какво правим? Изкривяваме го в другата посока, за да държи решение. Не е най-прекрасното нещо, но върши работа. Дойде време за обяд. Бюлетеничка, хлебец и сиренце, кому трябва на човек, да му е сладко, една цигарка, докато си опъна краката на този стол и хоп, време е отново да почнем да бачкаме. Влизаме в тази оранжерия. Какво ще правим? Трябва да се разредят репичките. Там, където са много на гъсто репичките и няма да се оформи хубава репичка, се маха и на мен дойде допълнителната гениална идея да се пресаждат. Естествено няма много голям шанс да се фанат отново и да станат репички. На следващото нещо, тези обръчи са прекалено далеко и отивам да вземам още, където да уплътня обръчите в тунелчето на репичката. Махам стари, измествам ги и слагам нови обръчи, защото да държат по-добре найлона, който е на тунела на репичките. Ето, слагам и последния обръч. Следващата задача е да се махнат жълтите измръзнали листенца на чесъна, защото трябва да изглежда добре и да не изгниват, тъй като могат да причинят допълнителни болести и проблеми при чесъна. А и още нещо интересно, има една-две салатки при лука за сет. Завиваме репичките. Хубаво да се изцапа ръцете човек с малко пръст, защото знам, че хората, дето имат пръст под ногтите, са по-щастливи. В този момент обаче виждам, че се задава някакъв фронт странен. Там виж какво е светло, пак тук какво е? Отивам, трябва да взема мотиката. Тук обаче мотиката не мога да я намеря и се оглеждам. Ето къде сме сложили мотиката, вземам мотиката и трябва този найлон да го махна. Ето, махам го, защото тези експериментални салатки трябва да ги полея. Ето, поливам салатките, ето и котката, гадната шибана котка се вре в камерата и отново завивам, слагам пръст върху найлона, ето е тая от смотана котка. И сега в момента, вече накрая горе-долу на работния ден, трябва да поприбера малко инструментите. Стана студено, така че се облека малко с това и сега ето влизам в склада, където са инструментите и започвам да подреждам. Не е най-интересното нещо да подреждаш, затова и не го правя толкова често колкото трябва. Въпросът е, че ето сега тая счупена стълба трябва да се отчекне, за да може да се прибере, защото кой не е кривил, кой не е мачкал тази стълба горката. Тук имаме мини кашончета, дето и тях трябва да се приберат, защото някой ги е забравил тук, който е някой, освен на мене. Ето сега, прибират се при другите кашони. Тук има някаква лопата фърлена там. Отива при другите инструменти. Столчето, дето си опаваме краката лятото, и то трябва да се прибере и трябва да се замете естествено, защото ако не се замете, кош само се пълне кал. Това е тези инструменти, дето правих чешмата там, вече те трябва да се приберат. И това е един... Затваряме. Вече затваряме
И е хубаво да свърши този работен ден, защото в крайна сметка на човек му писва цял ден. Аре бе, не ми писва, шегувам се, не е вярно. Ето, тръгвам си, обаче това е най-хубавото нещо целият ден. Трябва да се затвори, защото иначе ай, всичко хубаво и другия път пак нещо интересно пак ще има със сигурност.